Здравейте, уважаеми клиенти! Настоящото видео има за цел да ви улесни при определянето на вида и броя пожарогасители, необходими за вашия обект. Нормативната документация, която урежда изискванията в тази насока, се съставлява от наредба 1 за 1971-2009 година, приложение номер 2. Според което два са основните критерии за определяне на вида и броя пожарогасители за ваш обект – площ и функционалност. За да ви улесним максимално, на нашата интернет страница сме качили приложението. Като в допълнение сме отсветили различния вид пожарогасители в различен цвят. За да илюстрираме как да ползвате приложението, да допуснем, че притежавате ресторант с площ 250 квадрата. В търсене натискаме, изписваме ресторант и виждаме какво се изисква. В първата колона имаме един брой ABC, първата червена колона, и в първата синя колона също имаме един брой. Скролваме отново отгоре на първата страница на приложението и виждаме, че става въпрос за един брой 6 кг прахов ABC и един брой воден 9 литра. За да видим за каква площ става въпрос, виждаме, че на всеки 300 квадрата се изискват по един брой прахов пожарогасител 6 кг ABC и един брой 9 литра воден пожарогасител. В общи линии това е най-простият начин за търсене на вида и броя пожарогасители, които са ви необходими. Ще вметнем един нюанс за обекти до 100 квадрата площ. Приложението допуска да бъде осигурен само един пожарогасител 6 кг прахов ABC, което в голяма степен улеснява. В случай, че обекта ви е над 100 квадрата, тогава следва да спазваме разпоредбите на приложението. За да направим мощна илюстрация, да речем, че имате административен офис. Търсим административен. Виждаме, че при коридорна система на всеки 60 метра от вашия етаж се изискват по един брой 6 кг прахов ABC, един брой въглероден диоксид и един брой воден пожарогасител 9 литра. Ако не коридорна система, на всеки етаж трябва да имате по един брой за всеки от горните пожарогасители. На нашия интернет магазин, който може да достъпите от сайта ни и магазин, може да видите цените на различните пожарогасители. Ако ви е по-лесно, може да се обадите, за да направим консултация по телефон.